И така, уважаеми зрители, представям ви Димитър Андонов, познат на всички като хисарския поп. Къща живеехме някога заедно. Ти остави ме сам, без дума и без съвет. Знам, при друг си сега, тъжно е при мен. Тежко е да си сам, сам на света. Тежко е да си сам, сам на света. Обичам те, дори когато си с друг. Обичам те, без теб живота ми е пуст. Обичам те, дори когато си с друг. Обичам те, без теб живота ми е пуст. С мен се подигра, животът ми превърна в шутова игра. Животът ми превърна в шутова игра. С Богом ти ми каза, с мен се подигра. А колко ще те чакам да се върнеш, да ме прегърнеш, да стоплиш ти моето сърце. Дайте ми да изпуши една цигара, за да забравя аз нейните лъжи. А колко ще те чакам да се върнеш, да ме прегърнеш, да стоплиш ти моето сърце. Дайте ми да изпуша една цигара, за да забравя аз нейните лъжи. Друга да обичам, не искам аз изпросена любов. Сърцето си на друга да обричам и пазя го, изпълнено с любов. Дай си сърцето, на който искаш ти, виното с отрова на мен остави. Нощите са дълги, но аз не държа. Знаеш, да се върнеш, ти не пак сама. Дай си сърцето, на който искаш ти, виното с отрова на мен остави. Нощите са дълги, но аз не тъжа. Знаеш, ще се върнеш, един пак сама. Благодаря ви, мила, уважаема публика. Да сте ми живи и здрави. Заповядай, седи. Благодаря. Вземи си патлака. Малко стана като кълбойски бар. Няма, остави микрофона, сядай. Здрасти, радвам се от тебе, здравей. Здрасти, баш ми е драго. Как си, кажи сега, с какво се занимаваш в момента? Правиш ли още музика? Еми как бе, това ми е работа, за това съм роден. Да правиш музика. Да правя музика. Викат ли ти още хисарския поп? А викат бе. Добре. Викат. Как започна да правиш такава музика? Я ми кажи. Защото всички я знаем, пеем, всички даже с краси. Това По-краси. се случи. С- Що му се привижи? Краси, днеска е почивка. Аз съм Джо Бърдия. Извиняй. Извиняй. Това се случи много отдавна, когато така започнах тези песни и
Сега продължавам нови песни. Аз даже подарих нещо тук на Евгений. На Евгений Димитров. Да, А на вас. Джо Бърджия подарили му Ще му нещо? подаря и на него. И на него после. него ще подаря. Коя беше първата песен, която записа? Първите песни, те бяха такива романси бяха на ролкови. И аз имах ролков магнитофон, имах Ролков. каштан. Да. На ролка, след това изядаха касетите. Да. От Корекома. От Корекома излязаха касетите. Да. Касети само в Кореком може да купиш. Много отдавна беше И това. то, ако те фанат с $1, веднага панделата му. Коя беше първата песен? Кажи, романс някакъв? Романси, да. Какъв? Имаш акордеон, ако искаш може да я забиеш. Я дай, Джо, дай. Чакай, ти на гости! Чакай! Чак се рек. Коя беше първата песен? Като Любовен Никитин месецът май, като ружи, бели ружи. Да, това ли е първата песен? Това са едни от първите песни. Ма не си спомняш точно коя е била първата песен? Първата моя песен, която си купих акордеон Да? и аз тогава бях откранал парите от нашите, бях на 17 години. Да? И с един братовчет Това пижовска постъпка! отидах в село Куклен Да? и там тичахме до магазина, защото ще затворите на други ден, ще ми вземат парите. Да? Тогава акордеон беше 1500 лева или 150 лева на тези пари. Акордеона? Акордеон. Това той е акордеон ли? 40 вас. Това е мой акордеон. Сега имаш много акордеони. Сега вече няма проблем. И първата песен, когато запях братовчета носи куфара и от Куклен до Брестник, 3 км, аз моментално почнах да свира. На мига почвам да свира. Тежка беше нашата раздела. Една песен. Слушайте. Тежка беше нашата раздела. Тежка беше нашата раздела. Кога тръгнах за небо. Свършихме патроните! Сърце плаче, нигде среща нема. Окей, добре, разбрахме, това е някаква много тъжна песен. Това беше една от първите ми песни. Слави, между другото, и когато се прибрах от дома, един скандал се дигна голям. Що? Мама ткаеше на един стан горката, Бог да й прости. Тати калеко пиеха червено вино и вика, Значи те ми... майка ти работи, баща ти пие. Пие, да, тук шеф. И вика, те ще мътат кокошките в него, в това калекото. Ами, да те видя. И аз се ядосах, защото викам, не ми давате това, не ми давате пари за акордеон. И викам, ще се фърл в някакъв язовир да се отдава. И те вече... Някой конкретни язовир или по принцип язовир? Така говоря, да ги спаша, Така да говориш, да ги ги стреса изплашиш. малко, да млъкнат. Да. И той вика, айде, каквото било, да вика, те ще мътат кошки. Я вика, изпей нещо. И аз взимам и почвам да пея точно тази песен. И той вика, беше пинал калеко, стига, халал да му са парите, И така започва да се занимаваш с песен. И вече сутрин ставам и на малко радиовци, пионерче имаше, почват там. Пионерче. Чакай, джугър. И? Почват да уча хора, Да. а песните, много песни, майка ми Бог да я прости, тя беше много голяма певица. От нея знаех вече много песни, много нещо. Колко песни знаеш сега? Сега са над 500 песни. Ма ги знаеш всичките. Всичко на изус. Тук имаше... Ако имаме време да почва. Кой искаш? Там е тетрадката, дай ми я. Дай. Песни, аз ти избера някой, ти ще я запееш веднага. Когато кажеш. От 500 песни. Да, когато Която кажеш. кажеш? Ела тук, бе. Ще изпея и аз, когато ти кажеш. Не. Ти не. Ето, отваряме 53-ти номер. Една беше вела мома в селото. Една беше вела мома о селото, една беше вела мома на хорото. Като бяха рекли, белата павела, за нея дохождат чак от 10 села. Добре, окей. Добре, да се избери ти, ма дай се затворени очи да не кажат кой, че сме се наговорили. Добре. Опа. Посочи. Чакай, ще пей, чека. Посочи бюрото! Добре, ще затворя очите. Аз ще ти дам... Има нас очи. Как да дадем? Нема смигай! Нас очи. Ето аз отварям случайно някаква страница Добре. и ти И правиш. аз леко случайно, штрак. Тумбала, лайка. Тумбала лайка. Тумбала, лайка, тумбала, лайка.
окей. Ми го затворили младия Йорданчо. Йорданчо! Йорданчо сама му Знаеш ли да, бе? Ми го затворили, младият Йорданчо, ми го затворили, во темни зандани, во зандани има вода до колена, вода до колена, коси до рамена. Къде сега? Ела тук. Ела, помагай ми. Чакай. 333 номер, свирайте ми чал гаджи, една песен малка. Свирайте ми чалагаджи, една песна македонска, да си спомням за младостта, да забравя старостта. Това е на Тито президента тази песен. Така ли? Аз съм Тито президента, Да. 70 Вечния години. реген. Аз ако имах са пищо, сега тужи. Имаш ма го изгърмя? Добре, окей. Има всеки песни. 500 песни ги знаеш, 500 песни. Да. Ти знаеш ли от нещо 500 неща, бе? Разбира се. От кое? Ти цял става маламашка, хептен си. Аз съм милионер към над 1000 пъти. Но аз искам да попитам, имало ли е кълбойски такива стрелби по време на изпълнение? Имало. Побоища. Побоища много в едно село. Това ме интересува мен. Да, ще ви една случка. Голиш, това беше Силистренско. Има събор. Аз съм поканен на събора да свира и аз поне съм нестинар. Не знаеш, аз съм ти казал. И Славчо е нестинар. И той е нестинар, знам. Там, когато изгоря, когато изгоряйте. И направих един голям харман. Докараха 2 кубика дървата и хора, луди хора. Направиха един голям. И аз им показвам как да влезат, как да стъпат. Те като ударя по 3-4 ръки. И аз минах 2-3 пъти. Имам една такава нестинарска песен. Да вижи, ако искаш да те запея. Дуен огъл в нощта гори, а край него моми и момци. Тръпка страстна беше. Окей, добре, знаете, го стана после. любов. И Че пречи сега, да акордеона. спокойно. Аз показвам и те като ударих, влезнаха вътре 20-30 човека, ама по тази жерава, братко, и след 10-15 минути, като ги видях един по един, куцур, тръгват. Един куца, другия куца. И седнаха на една маса, да не стана въпрос за бой. Приятели. И като какво се скараха, какво стара, аз имах охрана, имах, разбира се, тогава полицай имах, двама трима. И един като грабна една бутилка, трясна другият в главата, другият стана една пътаклама, едни кървища тръгнаха, няма какво ти разбрал. И след половин час тая същата компания с слепенки тук, седнаха пак, почнаха да идат и да пият, или вече нищо не е било. Виж ли с някой от изпълнителите от зората на поп-фолка? Еми сега правим ретро партия, направихме, това са Сашо Роман, Сашка Васева, Валдис, Радош, Шарката. Все готини пичове. Все готини пичове, да. Все пичове. Еми Стамбулова, Тошко Тодоров. Супер. Става ли шоу? Става голямо шоу. Идват ли хора да гледат? много? Идват. Бяхме в Банско заедно с Горан Брегович, ние бяхме подгряваш. Добре, да не забравяш да подариш с Джо Бързия Няма после. да, така ще забравя това. Уважаеми зрители, представих ви Хисарския пап!